Гената се подготвя за каскадата. Определено е височко. Не, бе, Гена, това ли ще правиш, бе? Ево, бе. Вие луди ли сте, бе? Видя ли, че за малко да не ти стигне засилката? Ей, луд! Чакай малко. Добре, ето. Сей, бате! Копалете гадни! Ако беше по-близко снега, щех се задълнува. Нека пая глад. Аре да гръмнем по този случай. Твърдо ли е приземяването? Аз бих си пърли, бе. Агенчо, твърдо ли е приземяването? Имате си, бе. Супер меко е.